много интересна такава история. Значи, този човек, който види там, се изработен по изобретеца на човек, който горе-долу е видял това изобретение и Леонардо да Винчи щял да прелети пред всички, за да може да видят колко е властен и за да може да види колко е перфектно изобретението, колко е умен. Само че той е завиждал и решил да пробва. Откраднал го е и се е качил на един склон, за да може да се хвърля, за да може да полети. Само че крилата са били малко са били леки, не са могли да издържат тежестта му, затова той е паднал и умрял в скалите. Благодарим.